Уважаеми зрители, в последните години, дойде ли 3 март, у нас започват едни традиционни дискусии за това каква е ролята на Русия, имало ли е скрити помисли Руската империя, кому трябва да сме признателни и защо, даром ли ни е дошла свободата, още започва това прословото и тъжно деление на русофили и русофоби и се оказва, че дори и освобождението и свободата, вместо да ни обединява, може да ни разделя. За всичко това ще говорим с моя гост, професор Лизбет Любенова. Добре е дошла, професор Любенова. Благодаря. Честит празник. Честит празник и на вас. Попитах и предния гост, госпожа професор Бонева. Ще попитам и вас. У вас има ли съмнение дали 3 март е нашия национален празник, изконен? Сега, за съжаление, обществото наистина е разделено. Вие добре го анонсирахте. Проблемът е чисто политически. Той не е времеви, защото след освобождението на България не е имало такива въпроси, не са се задавали. Проста причина, че не е имало такива настроения. Сега конюнктурата много е променена напоследък и, за съжаление, от руска страна не дават индикации за разбирателство по този въпрос. Аз наблюдавам как всяка година се нагнетява все повече и повече напрежение, което е абсолютно излишно. В край на краища тук имаме една история, която е безспорна. Да, от 3 март започва началото на нашата държавност. Да, това е освобождение на България. От тук нататък какви са геополитическите интереси на Русия е нещо коренно различно. Ние никога няма да разберем и правилно да обясним нашата история, ако продължаваме да я гледаме само от Балканите. Защо? Защото Русия има други интереси, те са преди всичко азиатски интереси. Ако да кажем, Петър Велики е слагал акцент на Северно море, Северния път, който сега отново започва да става актуален. Знаете, то път са ледовете, вече се отварят нови търговски пътища, може и без ледоразбивачи дълги месеци да се пътува там. Той е имал една такава визия, че Русия трябва да се отваря към Европа, но през север. През Северно море. Санкт-Петербург. И за това строи Санкт-Петербург. Воюваше Швеция дълго. Така. Много дълго. Да. Сега, от тук нататък имаме обаче и други лобита в Русия, особено когато идват германски императрици на руския престол. Те смятат, че трябва да направят постепенно Черно море вътрешно руско езеро. От тук нататък цялата политика на Русия започва да се променя. Значи, съвсем естествен неин враг започва да става Персия, от друга страна Османската империя. И от тук идват и надеждите първите на българи за освобождение. Добре, но когато казваме изречението, което преди звучеше като клише по време на моето детство, сега звучи като фраза от някаква странна хибридна война. Русия ни освободи от османско робство. Ние не бъркаме, нали? Естествено, че не бъркаме, да. Някои хора го приемат като зловещо. Пак ли тая Русия? Такъв е факта. Това са пълзящи политики. Имайте предвид, че Русия води някъде, зависи как ги изчисляваме, между 10 и 12, може би по-точно 12-та война. Искам да ви питам, коя е тази война между Русия и Османската империя? Те са безброй, сякаш, и наистина ги бъркат, като ги броят. Ами зависи какво ще се включи. Ако се включат Наполеоновите войни 1812 и Кримското мурабе, както съм казвали, Кримската война 1856, тази война от 1877-1878 е 12-та някъде подред. Зависи кой какво слага в тази сметка. Това не е важно. Важното е, че Русия се насочва на юг и измества акцентите вече от севера към юга. От тук нататък тя се забърква все повече в европейски конфликти, включително и в конфликти с Османската империя. Но ние много грешим, ако мислим, че тя е целела директно в Балканите. На Русия няма такива намерения, нали? Нито пък нейните политици са били толкова глупави, да не знаят, че навлизайки вече от Евразия към чисто европейски предели, те ще срещнат съпротива на останалите велики сили. Преди всичко Франция, която държи икономически по това време Османската империя, след това еврейски такива банкерски фамилии, които са като барон Хирш, като Ротшилд и така нататък, които имат икономически интереси, особено в железопътните компании, и на трето място нейният главен съперник Австро-Унгария. И по тази причина ние много грешим, когато се вторачваме само на Балканите. Всичките тези войни са водени не толкова за балканско ликвидиране на османското наследство на Балканите или болния човек, както са му казвали, колкото това е борба за владение на Каспийските порти, т.е. който държи Кавказ, той контролира
преминаването от Черно в Каспийско море и на второ място Крим. Странното е, че и до ден днешен руските интереси са затворени в Крим и ние виждаме колко трайни постулати има във времето. Защото историята и в момента се повтаря. Да. Повтаря се, защото това са геостратегически интереси. Сега е лесно, нали? Има самолети, може да прелетиш през тази зона, но на времето всички кервани и търговски пътища са минавали точно оттам. От тук нататък, който контролира тези пътища, той ги държи и търговски, и военно. Един такъв малко наивен въпрос. Колко пъти Русия е навлизала на Балканите и то много успешно? Помним походите на Дибич зад Балкански и практически е могла да ни освободи, ако е искала, пък не ни е освобождавала. Много хора си задават този въпрос. Русия често е преминала през Балкана, стигала е пак до Одрин и после се е връщала. Да, така е. Значи, ако тръгнем по-сериозните нахлувания вече тук и битки на Балканите, може би 1774-та Кючук Кайнарджа емира, който бележи така точката, най-южната, до която са достигали. А тук, може би, за зрителите ще бъде интересно да кажем, че главният военен гений на тази война е генерал Суворов, който първоначално не е обичан много, тъй като той е от волжските българи. Това е един човек, който във военната си книжка, в графата националност, пише българин. Така че волжските българи, които са включени в Руската империя, дават доста така добри военни кадри. Генерал Кутузов е от тях. Дават добри писатели, като Тургенев. Дават добри, даже и Пушкин. Пушкин също има такава линия и връзка. О, госпожа Любима, вие отворихте любимата ми тема. Любимата ми тема. Аз съм чел тази книга. Да. 400 руски дворянски фамилии, както на руски се казва, от татаро-българска происхождение. Когато я видите, ще видите, че голяма част от руския елит всъщност произхожда от знатни волжски български фамилии. И там наистина си Суворов, и Кутузов, че и Пушкин. Да, не само и Тургенев е там, и има и композитори, както и да е. Това наистина е друга тема. Защо? А какво странно има? Вижте, елитите на всички народи, които влизат в която и да било империя, включително и в руската, естествено, че се вграждат в нея. Те къде да стоят? В периферията? Няма как да се случи. Значи това са елитни фамилии, които постепенно намират своето място в... Е хубаво, че днес на 3 март казахме на хората, че великият маршал Суворов всъщност е от волжско-български происход. Доказан. Доказан. Самия той във военната си книжка, в графа, отново го повтарям, народност пише българин. Т.е. той се изживява и има такова самосъзнание. Така че човека, който води кампанията, наистина е военен гений. Сега може би не е място тук да разказваме за него, но той е много атрактивен генерал. Не само той, защото... С неговото изкуство на воден на бой може да се сравнява само Наполеон. Наполеон и Суворов. Общо, това са гените това на военното дело. Това са гените, това е да, така. Да. След това вече, вие споменахте, да, Дибич за Балкански. Това е един руски офицер, който също е вграден в руския генералитет. Имайте предвид, че ние имаме малко превратна представа за елита в Русия. В елита, особено във военните среди, колкото и странно да звучи на някои зрители, ако нямаш пред името си фон, ти малко трудно ще растеш нагоре. За тези времена говорим, особено от времето на Екатерина Велика. Да, повечето са били германци. Повечето са били германци. Включително руските царе са германци. Да, така е. Така е, по кръв. Дори има една прословута история. По време на войната с Наполеон, един генерал се проявява, отива при императора и той го пита какъв искат да те повиша. Той каза, повишете ме в германец, да, тъй като искал да расте в кариерата. Войната на Дибич за Балкански наистина е уникална, защото втората война вече, 77-та, те копират на практика неговата военна стратегия. Имайте предвид, че Дибич е разигравал нахлуването на Балканите 5 години в своя кабинет на една огромна маса с релефна карта на Балканите и с уловни войничета. Значи ние тук подхождаме малко романтично. Вижте, екзарх Антим написал едно писмо на руски император, как българския народ страда и той драснал там, нали, една резолюция да се освободи България. Никой не воюва по този начин. Войните се подготвят много отдалече. При всички случаи има тайни и явни споразумения с останалите велики сили и от тук нататък се тръгва на военни походи. А Дибич... как да направим, понеже днес е особен ден, 3 март, как да направим тази тънка разлика между героизма на руските войници, защото го има и подполковник Калитин, и Горталов, и наистина хилядите, които са оставили костите си, и интересите на руската империя. Как да я направим? Те наистина са легнали за свободата ни, въпреки интересите на империята. То разграничението е просто. Ние тук имаме, даже сега в момента ми идва на ум едни спомени на
значи те са белоемигранти, които бягат от болшевистта революция, идват в България. Михаил Попрузенко, преподавател е бил в Софийски университет. Той, например, оставил спомени как когато се обявила войната, той е бил ученик тогава, те си направили дървени пушки и са марширували по улиците на Одеса и са искали да се запишат, нали, деца невръстни все пак, са искали са да се запишат доброволци, защото за тях това е било свещена война. Не само заради освобождението на Балканите, а за една по-велика идея, християнската идея. Религиозна война в те се възприемали, да, като война на кръста срещу полумесеца. И от тук нататък, значи, ентусиазма на руския народ е безспорен. В край на краища това са последствия от политическата пропаганда и от дълго време насаждани такива и славянофилски идеи и така нататък. Сега, от тук нататък ние не може да наслагваме имперските интереси на Русия с това, което е живял руския народ. Защото елита и генералитета не са жалили руския народ изобщо. Ако прочетем Евгений Утин писма от България, ще видим до каква степен самите войнища са били жертвани от така наречения генералитет. Включително, ако вземете и храната. Нарочно са държали храните по складовете, да могат да се развалят, след това да ги бракуват, да източат още малко пари от държавния бюджет и въпреки това армията са и хвърлили тези буклуци, за да се храни. От тук нататък, кой забогатява? Забогатяват точно висшите ешелони на властта, които болшевишка революция дори не може да помете по проста причина, че те си имат замъците в Неапол, в Италия, в Австрия, в Франция и къде ли не. Да кажа, че докато руския мужик е гинал на бойното поле, някои от офицерите са богатели. Естествено, че е така. Значи, те не само са забогатяли, там има години наред източване. Още от Кримската война има механизъм за източване на държавни средства именно с тези войни. Като тръгнете от дозата, нали, на водка, която се дава на армията и там фактически определени среди започват да доминират и да са монополисти в тази ракиена, така да се каже, доза, от тук нататък много хора забогатяват от тази война. И не само от тази. Вижте, това е нормално. Във всяка война го има. Защо, например, великият Стефан Стамболов може би ще разочарова много хора. Няма да го видим на шипка. Извинявайте много, ама къде е той по това време? Стефан Стамболов е свързан точно по това време с тези части, които събират храна от населението, но той също забогатява през този период. Може да звучи страшно за някой, но патриотизма е до време и при определена ситуация. Но да не задълбаваме в тази посока, защото все пак е юбилей и празник днес. Един спор такъв за броя на жертвите в руско-турската война. Тя се оказва необичайно кървава. Нито Русия може би очаква такава съпротива. Колко всъщност са загиналите руски войни у нас? Тъй като по времето на социализма се казваше 200 хиляди. После се казваше 50-60 хиляди. Може ли да има чак такава разлика? Може да има, защото всичко е пропаганда. Значи в науката няма спорове такива. Не може да има 220 хиляди, аз съм чела такива цифри, да, при положение, че тук е имало армия някъде 180, максимум 190 души. Хиляди. Да. Тя не може да е загинала цялата. Да. Не само тя да тук излива, че загинали повече. Да. Вижте, първоначално стратегията на Русия е била тук да бъде поддържаща роля Балканския фронт. За тях целта е била да включат румънците, за да ги обещетат със Северна Добруджа и да си приберат Бесарабия, която Русия губи по време на Кримската война. Плановете са до Стара планина да се влезе, да се укрепи Стара планина и по този начин да се изтеглят елитните турски части на Балканите, за да може да се върне Крим и Кавказските порти отново да станат в руски ръце. Това е целта. Там цели Русия. Защо? Това са ресурси. Трябва ли да припомняме на зрителите, че години наред Англия води опиумните войни, че там е пътя на наркотика, че там са големите икономически интереси. Русия се намесва във всичко това. Османската империя вече е прекалено сгромолясала. Добре, тогава освобождението плоти на някаква случайност ли? Не, освобождението е резултат от споразумение на великите сили. Защо, например, Дивиш за Балкански стига до Одрин, неговите генерали влизат в София. София е освободена по времето на Одринската епопея. Да, 50 така години преди реалното освобождение. Разбира се. Да. И в момента, в който вече великите сили си имат тайни споразумения и се решават докъде ще бъде руското влияние, руските войски се оттеглят от София. София не е освободена 77-ма година, нали, тази война. Тя е освобождавана и преди това.
И, тази това са трагедия, малко известни факти, да. Да, тази трагедия, която преживява българския народ, имайте предвид, че последната война вече българите са малко по-предпазливи. Защо? Ами защото те знаят какво чакат тракийските българи, които подкрепяйки Дибиш за Балкански, на практика след това са принудени да емигрират във Влашко, в Молдова и в Украина. Това е трагедия на един народ и най-вече етническо обезлюдаване на, на цялото Черноморие. Къде е тогава късмета на България? Как са се сложили така нещата, че да се създаде българска държава? Вижте, Русия е настъпвала стъпка по стъпка. Значи тя е действала много предпазливо. Защо? Зрителите трябва да знаят, че след разгрома на Наполеон в 1815 година вече има международно споразумение по време на така наречения конгрес. То не е имало заседание, балове са се правили, приеми и там Виенски са се решавали Виенския. Да. Е, тогава се установява международното право общо взето. Точно така. Да. И от тук нататък всяка сила, която реши да бъде агресор, задължително ще бъде смачкана от останалите. Не си мислете, че Русия е тръгнала на, с някакви чувства и някакви такива идеи на Балканите. Има две споразумения с Австрия, които са тайни преди започване на войната. В тези споразумения е казано, че не трябва да се създава велика славянска държава. Тук не се визира България. Българите не са били играчи в това поле дипломатическо. Тук се визира това, че не трябва да се създава велика славянска или югославянска държава. Т.е. Австрия се е страхувала да не стане Сърбия прекалено опасна като нейн съсед. Целта на Русия е точно обратната. Да подкрепи сърбите, за да може да има дълбок фронт за манипулиране, ако Австрия евентуално нападне Белград, Ниш и тръгне към центъра на Балканите. Затова имаме и тези безумни идеи, да кажем, до Плевен всичко да се даде в сръбски ръце. Има, за съжаление, и такива планове. Слава Богу, не се случва. След това, между Сан-Стефано и Берлинския конгрес имаме тайно споразумение с Англия. Чия заслуга е Берлинския конгрес? Това е споразумение между великите сили. В самия Сан-Стефански договор... Защото на времето учихме, че Русия ни освободила, пък Запада натиснала и ето, загубили сме Сан-Стефанския идеал. Не, тези неща не са били възможни. Никой нямаше да позволи на една победена Русия след Кримската война, която няма право да държи даже военен флот в Черно море, да прави каквото се иска в международен план. Всичко е въпрос на договори. Имайте предвид и още нещо. Тук има и други икономически интереси. 1869, ако не се лъже, открит Суетския канал. Мислите ли, че някой би допуснал Русия изведнъж да скочи на проливите и по този начин да застраши търговските интереси на Франция, например? А после Франция е държала прекалено много и Германия вече започва, макар и по-късно, да се намесва вече в икономическото владение на Турция. Турция в този момент тя вече с такива зависимости икономически от Франция и особено от Германия във военно отношение ми всички заводи Круп на практика модернизират османската армия и въпреки това ни се получава. А преди малко ме попитахте руския войник, че кой е жалил руския войник, ако отидете в музея, на военния музей, ще видите пиките на казаците. Руската армия не е била въоръжена с туманени оръдия, те идват много късно. Бронзови оръдия, затова при Плевен има толкова много жертви, защото те не са далекобойни. Гилзите и всичко са падали на първия редут. Те не са достигали дори до града. И от тук нататък Русия никога не е жалила население. За съжаление, тя винаги го е имала. Така че е могла да хвърли повече пехотни части, което... Да, тези безпаметни атаки на нож, абсолютно. Които са косени с картеч, при Плевен загиват наистина много хора. Хиляди, там е пълно безумие. Но вижте, няма начин Русия сама да диктува условията. В самия предварителен договор на Сан-Стефано на практика е казано, че Международна европейска конференция ще реши. Има тук едно нещо, което е много важно. Ние сме щастливи, че не ни случи разделението по вертикала. Защото знаете, че има и такива планове. България да бъде, да бъде разделена по вертикала. Дунав, Плевен, Търново и надолу до Бяло море. И тогава вече руската зона ще бъде източната. Всички земи извън на запад, които са, щяха да отидат къде? Ми, може би в Сърбия. Така че тези... ние сме оцелили, като ви слушам, че великите сили си играят по някакъв път на зарове.
Ми разбира се, че се играят. Те винаги се играят. Защо мислите, че залагат етнически бомби? Винаги се залага нещо и не случайно народът казва там, където е свършила войната, там ще започне. Всяка война умишлено приключва с такъв международен договор, че там да има огнище, което всеки момент може да се взриви. Случай това е огнище играта... е било българите в Македония и Тракия, да речем. Естествено, това е играта на великите сили. Те никога няма да затворят нещата така, че вече да няма етнически конфликти, да няма възможност една държава. Мислите ли, че някой би позволил балканските народи, които те дирижират, изведнъж да станат икономически силни, да, така да просперират, бързо да се модернизират? Ми никоя велика сила няма такъв интерес. Те естествено ще използват всичко, за да може тези народи, които тепърва прохождат, да бъдат суровинен придатък към техните икономики. Нищо повече не се случва. Кога се ражда за русофилията, знаем кога се ражда. Достатъчно е човек да се разходи по софийските улици, да види имената им, да иде на Шипка, да види паметника на руските освободители. Това чувство знам откъде идва. Русофобията кога се ражда в България? Още през освобождението. Значи тя не е свързана с нашата държавност. Още преди... Има доста възрожденци, които пишат, да, които и то са от най-великите ни революционери. Да, защо са против Русия? Ми за тях, Ботев, Левски... Да, така е. Нормално е. Тя е полицейска държава. Значи за тях тя е изостанала феодална и при това монархия. Тюрмата на народите. Точно тюрмата на народите. Да. Знаете ли кое ме е изненадвало? Че хора, които са учили българчета, бедни от селата, отиват с надежди в Русия с руски стипендии, учат там и се връщат самите те русофоби. Това, което те виждат там, като полицейщина, като следени, като отношение към крепостни. Да не би да мислите, че руският народ е бил щастлив. Това, че Александър II император издава указ, при който крепостните изведнъж се освобождават, те се освобождават юридически. Де факто, обаче, чисто икономисти, те са по-зле от преди. Защо? Защото той, ако е живял в дома на помешка, ползвал е неговия добитък, рала, мутики и така нататък, сега за всичко това той трябва да плаща наем. Така че освобождението на крепостните де-факто е влошаване на положението на руския народ, чисто икономически. Всичко това нашите българи са го виждали. А що се отнася до русофобията в България, значи тя няма такива... Не са точно антируски отначало настроенията. Има българи, които смятат, че страната трябва да се развива европейски. Да е насочена към... Значи франкофонията била много силна тогава. Българи са ходили... Да, израз за гаранция Франция. Така, точно, да. Гаранция Франция. Да кажеш, че си облечена ла франка. Това е, да, било наистина престиж. А, мислите за европеец. Аз и по това време наистина няма какво да даде народите. Значи там нито има модернизация, нито има фабрики, нито има заводи, нито има Волтер, нито има такива движения, нали, просветителски, каквито има Запада. Нашите, естествено, елита имам предвид, интелигенцията, естествено, че ще искат да копират от Запада, защото там е думата вълшебната – република и демокрация. Това са нещата, които те са искали да откопират. А българският народ прекрасно е знал, че трябва да догонва историческото време и затова е обърнал погледа си нататък. От тук идват тези настроения срещу Русия, които не бих казала, че са въпрос на омраза. Значи, те са по-скоро страх. По-скоро страх, че... Вижте... То русофобия, това е означава страх, а не омраза. Фобия е страх. Да, фобия е страх, но да. Нали тук има и други такива крайни мнения, че едва ли не за Дунайска губерния. Никой нямаше да позволи на Русия да станем за Дунайска губерния от раз. Да, политическо влияние, съгласна съм. Да, военните министри всичките са руски. Защо? Ми по проста причина, че ако имаме инвазия от страна Австро-Унгария, да, тези руски генерали ще хвърлят, които са военни министри, ще хвърлят българската армия да противодейства, докато пристигнат онези от далечните части на Русия. Това е стратегията. В този момент никой не би позволил на Русия нещо повече. И по тази причина тя няма планове за освобождаване нито на Тракия, нито на Македония. Значи това, че ние си въобразяваме докъсно, че тук руският мужик ще дойде и ще се бие за наша свобода, означава политическа незрялост. Ние нямаме политическа култура, защото 5 века не сме били в управлението на страната. Това са неща, които се учат, които се изживяват, които в край на краищата трябва политически елит. Забелязате ли колко много популисти живеят и днес в България? Защо? Ми защото по времето на соца беше общо взето същото. Като се дирижира отгоре, ти не изграждаш собствен политически елит. Ти просто копираш или викаш ура, маршируваш, козируваш и си до там. А дали ще можем един ден и ние, руснаци, да погледнем обективно на това събитие?
Аз гледам доста руска телевизия. Там, когато се заговори, макар и не толкова често за България, винаги се казва, това са българите, които ни предадоха два пъти. Ние пък, че ли изпитваме някакъв национален комплекс към един обективен факт, нашето освобождение. Дали може да узреят не толкова народите, колкото елитите на двете държави, да погледнат обективно на историческия процес? Аз имам много приятели руски учени, с които поддържам връзки от години. Те нямат такива изцепки, казано в прав текст, както имат политиците. Нали, изказвания от рода, ние ще изкупим България и предателите, неблагодарниците и така нататък. Това е политическо говорене. Аз на тези хора бих припомнила едно много мъдро изречение на Владимир Путин, който казва, нали, че който така не милее за СССР, той няма сърце. Но който иска да върне СССР, той няма акъл. Следователно, значи там има мислещи хора, там има хора, които много обективно се отнасят. Ние имаме съвместни издания, които показват обективната истина за тази война. Така че по отношение, аз като уча, нали, контактите ми, аз нямам проблеми с моите колеги. Напротив, те понякога ни насочват точно към такива щекотливи въпроси, които са имперски и няма как да се скрият. Какво да пожелаем на българите на днешния ден? Какви изводи може да направим от това събитие, от нашето освобождение? Всъщност, един такъв въпрос. Дарва ли ни свободата? Колко българи загиват във войната? Аз съм чувал цифри за над 50 000. Много българи. Жертвите са на цивилното население са много. Даром не, в никакъв случай. Значи няма епоха в тези 5 века, време, през което ние да не сме оказвали съпротива. Този, който не иска да го види, означава, че изпълнява нечия поръчка. Българският народ във времето е дал много жертви. Сега ние не стигаме като арменците до там да говорим за геноцид, защото в арменците, в арменския народ е ударно. Докато при нас е постепенно и плавно и непрекъснат процес на етническо ликвидиране на българския народ. Сега, на днешния ден, какво да кажем на българите? И може би да бъдат патриоти. За мен лично и филите, и фобите са еднакво вредни. Добре. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря, че успяхте да дойдете. И аз благодаря. И още веднъж честит празник на вас и на всички българи. Мерси. Това беше всичко за днес от нас. Още веднъж честит празник, честита свобода. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, кога ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.